Най-после е събота! Да, получих си дневните! Да, купих бомбони, защото нещата в киното са чист добир! Да, одеяла, защото винаги усилват климатика! Да, машинка, ако някой с голяма коса седи отпред! Да, червен килим, да се чувстваме специални! Да, готов съм за филма и съм брониран срещу спойлери по пътя! Да вървим! Пищященето! Знаех, че ще стане така! Скъпи, прибери се след операцията, обади се тайнственият ти чичо, оставил ни е хищата си. Не ни трябва къща, аз съм преуспял заболекар. Как знаеш всяка реплика във филма? Ами понеже знаех, че ще се ужася, когато го гледам, затова вчера реших да го гледам, преди да го гледам. Все едно... Защо се случи? Какво, какво? Може ли да млъкнете? Опитвам се да водя телефонен разговор. Да, да, някакво клапе, продължавай. Анаис, какво правиш? Какво мислиш, че правя? Пиратстваш филма! Не, напротив, купих си билет онлайн, значи платих да съм тук. Просто взимам филма у нас да си го гледам, като кучешка турбичка. А! Тихо! А, всъщност не виждам нищо лошо в това. Още имам чувството, че не бива да го прави, но защо? Той е в хастите, той идва! Ей, кинопиратството е федерално престъпление! Погледни луната, бягай! Бързо! Майко, разлели са сода! О, не! Значи ще залепнем за полда, защото изсъхналата сода е лепкава като супер лепило. После ще се просмоча в дрехите ни, ще тичаме голи и ще изпаднем в противни ситуации. Не съвсем, по-скоро в дребни неудобства. Продължавай, то е точно за тази!